Ами ето ни най-сетне изправени пред този генератор на щастливи случайности, който чрез своето въртеливо движение за няколко секунди ще спре дишането на всички вас. Ще ви накара да стиснете палци и да се вкопчите в своите лични 4,35% късмет. За една от вас той ще надделее над останалите 95,65% и тя ще бъде тази, която ще спечели наградата в томболата. Награда, която също има кръгла форма, като това търкало на съдбата, което след малко ще завъртя. На неговия диск са имената на всичките 23 участнички, които споделиха с аудиторията тук поне 3 свои придобивки от творчеството на работилница Богур. Няма да изброявам отново имената им, за да не изляза извън ефирното време, което са ми отпуснали от националната телевизия. Шегувам се. Дами и господа, търкалото на съдбата започва. Този диск никога не е бил толкова гъсто заселван с участници, в което и да е събитие на страницата. Затова реших да разширя регламента с 2 допълнителни награди, за да има малко повече адреналин и малко повече радост накрая. С първото завъртане на търкалото ще бъде излъчена победителката в томболата, която ще спечели обявената награда. А след второто и третото завъртане ще станат ясни имената на двете подгласнички, които ще спечелят еднократни ваучери за отстъпка 20% без конкретен срок на ползване. После измежду трите ще бъде излъчена една, която пък ще спечели еднодневно лятно изживяване на Бали. Даже ще има право сама да избере формата и големината на балите. И ако не завърте скоро търкалото на съдбата, ще чуете още много глупости от мен. Така че да започваме. Стрелката попадна точно в средата на сектора на Галина Найденова и тя е победителката в днешната томбола. Сега ще махнем нейното име от списъка и продължаваме. Първата подгласничка, която печели еднократен ваучер за отстъпка 20% е Румяна Велкова. Ето сега ще премахнем и нейното име от списъка. Нели Неделчева Димитрова е втората подгласничка и третата печеливша в днешната томбола, която печели еднократен ваучер за 20% отстъпка, който може да ползва докато свят светува. Благодаря на всички вас за топлите думи и високите оценки за труда ми. Благодаря ви за участието ви и очаквайте следващите ми щуротии. Това беше днешната томбола, поне 3. А това бях аз, Милен Минков, работилница Богур. До нови срещи!